Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е Ясен Тодоров. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Бързам да ви питам за това, за което миналия път малко говорихме. Сега е тема номер едно в нашия разговор. Фигура на прокурор, който да разследва главния прокурор. Супервайзор го нарекоха. Гласувано вече на първо четене, да, вчера в Народното събрание. Много въпроси поставя. Ами, аз първо уточня, че мнението, което ще изкажа, е лично мое, не ангажирам с него нито Национална следствена служба, нито прокуратурата на Република България. Аз като цяло бях доста скептичен по всички конституционни промени, свързани с управлението и режима на съдебната власт, предложени още 2014 година, и за голямо мое съжаление, мисля, че се оказах прав в този скептицизъм, защото всичко, което беше променено в Конституцията, не доведе, всъщност нищо от промените в Конституцията, не доведе до по-добро функциониране на самата съдебна система. Аз мисля, че в миналия разговор при вас казах, че съм и противник на предлаганите конституционни промени от това лято, които видяхте, видяхме, какво се случи. Да не кажа безславно, но някъде... За това ли се прави и това предложение? Не, аз не знам за какво се прави, аз ще ви кажа... Каза, може би, за да измием очите за пред Европа. Защото тук наистина възникват много въпроси, които сега надявам се да изчистим. Факт е, че съдебната система е най-удобната дъвка за всеки политик, но огромната част от политиците нямат представа как функционира съдебната система. Затова Народно събрание не съм правил сметка, но в миналото, понеже като член на Висшия съдебен съвет, доста често съм контактувал с народни представители. Мисля, че 5 или 6 бяха народните представители, които са били магистрати, то всичките са били следователи. Нито един бивш прокурор и съдя нямаше, което е много отчуждващо в Народното събрание. И като цяло юристите в Народното събрание са малко. Но за по конкретния настоящ проблем за тази нова фигура, първо, коя да е тази нова фигура? Първо, да ви питам, ако имаше тази нова фигура, нямаше ли да бъде... Основното нещо е, според мен, няма нужда от такава фигура. Конституцията и законът са предвидели достатъчно механизми, по които да бъде контролирана и чрез които да бъде контролирана главния прокурор. Митът за всевластния, никому не подчиненият главен прокурор, на когото е само Господ, това е наистина мит, който в момента се употребява най-вече от извън парламентарни политически субекти, които искат да повишат своя имидж, който стремглаво пада надолу, и пак да се упражняват върху съдебната власт и в частност върху прокуратурата. Главният прокурор институционално дължи не обяснение, но отчет пред Висшия съдебен съвет и пред Народното събрание, той го прави редовно. Процесуално прокуратурата като цяло и самия главен прокурор имат един коректив, и то е българският съд. Дори главният прокурор лично да вкара обвинителен акт срещу някого в съда и да го обяви пред вас, че той е престъпник, последната дума има съда, така че не може главният прокурор да определя всичко в тази държава. Удобна е тази теза. Много удобна за много политици, които наистина искат да влияят в следващото Народно събрание точно... Така, значи е популистка, така ли? Изключително популистка. Но според мен, ако... Мен му чуди, че мина на първо четене това предложение, защото в него има няколко неща, които много ме притесняват. Как тази фигура ще бъде независима? Основното нещо, което ме притеснява в момента, има орган. Това е Висшия съдебен съвет, който притежава всички правомощия по отношение на главния прокурор. Между другото, днес настоящия главен прокурор има рожден ден, и представете си тази хипотеза. Той решава да си празнува вечерта вкъщи, вследствие на голямото напрежение, което е подложение на стреса, употребява алкохол и решава да излезе, да отиде на дискотека, макар че те са затворени. Говорим хипотетично. Качва се на колата си, изгазва човек. Мислите ли, че това ще стане без последствия? Аз мога да ви кажа, че още на следващия ден ще има извънредно заседание на... Прокурор да разследва, който и да е прокурор, да разследва главния прокурор. Още на следващия ден ще се събере извънредно пленум на Висшия съдебен съвет, ще го освободи предсрочно от длъжност. На следващия ден, ако не и същия президент, ще подпише указ. И веднага след това всеки прокурор може да го разследва. Той в момента може да разследва главния прокурор. Има решение на Конституционния съд от юли месец тази година. А много опасно да се съсредоточим властта в един човек. Ние всъщност казваме,
има много власт в главния прокурор, а се опитваме да дадем не по-малко власт на един единствен човек. А сега има цял орган, Висшия съдебен съвет, в който има съди избрани от съдиите, прокурори избрани от прокурорите, следовател избрани от следователите. 11 човека избрани от парламента, от вас и от всички български граждани опосредено. И при всички случаи 25 човека могат да направят по-трезва и обективна преценка, отколкото от един. Аз не искам да влизаме, нали, пак в някакви оборими презумпции, какъв може да бъде този човек и дали би се подавал на влияние, защото в момента... А как ще се докаже неговата независимост? Как да сме сигурни, че той ще бъде независим, точно, фигура? Точно това казвам, че когато имаме един човек, при всички случаи... Той на кой ще се отчита този хипотетичния? Ние пак говориме, нали, от недобросъвестна гледна точка. Но при всички случаи на един човек може да бъде много по-лесно повлиян, отколкото на 25. Ами на кого ще се отчита? Ще го избира Висшия съдебен съвет, би трябвало да се отчита на Висшия съдебен съвет. Докато главният прокурор, освен това, се отчита и на Народното събрание. Неговият избор става, се финализира с указ на президента. Процедурата е много добре измислена, сложна стъпка по стъпка, съставна процедура. Тук всъщност се изхожда от една много невярна теза, че едва ли не всеки главен прокурор идва с нагласа да върши престъпления, което е пълен абсурд. Този човек е подложен на страхотен подбор. Този човек отговаря на всички главни прокурори. Тук са отговаряли на определени критерии. Избирани са по открита и все по-прозрачна процедура във времето. Този човек е доказал, че се е борил с престъпността и идеята да се бори с престъпността, не да върши престъпления. Това е просто някакъв нонсенс. Един друг пример ще ви дам. Кой може да съди председателя на Върховния касационен съд? Избираме ли отделен съдия, който да съди само председателя на Върховния касационен съд? Имаме прецедент, ако не се лъжа, преди година или две, на настоящия председател на Върховния касационен съд беше съставено наказателно постановление от Сметната палата, ако не се лъжа. Точно. Наложена му беше глоба и той обжалва това постановление пред районния съд. Съдята произнесе ли се с акт? Произнесе се. Обжалва ли председателя на Върховния касационен съд в горната инстанция? Обжалва. Какъв е проблема? Нали, съдебната система действа, няма как. Ако конкретният съдия или конкретен прокурор, на който хипотетично се падне да разследва главния прокурор, има някакви притеснения или се познава с него, или пък му е антипатичен главния прокурор, което го кара да се чувства необективен и предубеден, той ще направи отвод. Но ако няма такива причини, всеки може да разследва главния прокурор. Това се оказа и конституционните съдии. Защото ставаме с впечатлението, че се избира едва ли не нов главен прокурор. Ама, и господин... ние по тази логика ние трябва да сложим надзорник на министър-председателя, трябва да сложим надзорник на президента. Да, тази нова фигура не трябва ли да има също надзорник, супервайзор? Ние влизаме в една спирала, която е, нали, аз нямам обяснение за това. Единственото обяснение е, че има хора и групи, обществени, политически субекти, които много искат да се говори по тази тема и непрекъснато да се ръчка темата за съдебната система. А трябва да е точно обратното, за да е независима, да не работи под натиск, да работи обективно на спокойствие. Никой не трябва, по-малко трябва да се говори за съдебна система, по-малко да се бутат политиците в нейната работа, защото мнозина от тях не я разбират. Господин Тодоров, ако имаше тази фигура, хипотетично говорим, защо тя не се състезаваше с господин Гешев? Имам много достойни български магистрати, които отговарят на критериите, които могат да изпълняват длъжността главен прокурор и председател на Върховния касационен или Върховния административен съд. Не искам да споменавам имена, но аз познавам много хора, които притежават тези качества. Висшия съдебен съвет е номинирал. Сега, факт е, че процедурата по номинация ограничава много брой на тези, които могат да бъдат номинирани, но това е пак следствие на едни промени, които бяха внесени в Конституцията и закона от съдебната власт през 2015 година и те показаха, че... Значи все пак може да намерим някоя личност, която да изпълнява тази функция, тази роля, тази фигура да бъде... Много достойни прокурори в България има, но няма нужда да има надзорник на главния прокурор.
той се отчита пред Висшия съдебен съвет. Висшия съдебен съвет, ако прецени, че главният прокурор извършил нещо, което уронва престижа на съдебната власт, не е нужно да се върви и през дисциплинарно производство. Още на същия ден той може да бъде освободен от длъжност. Така че механизмите ги има. Това, че Европа казала, нали, аз... Как четем становището, да, на Венецианската комисия? Аз като... Така, това ли ни казват от Венецианската комисия? Четейки да за българската история, винаги съм... направил съм си извода и съм скептичен към всички съвети, които ни се дават отвън. Тези препоръки там, делото Колеви срещу България, е за конкретен криминален казус и не мисля, че има нормален български гражданин, който предполага или презумира, че главният прокурор от деня на встъпването си ще почне да извършва криминални престъпления. Така че малко за мен това е буря в чаша вода, но аз искрено се надявам да не мине това нещо в Народното събрание, защото ще внесе пак една несигурност в правния ред. И в крайна сметка, доколко си спомням, имаше един коментар на вашата колежка от вестник труд Ани Заркова, която, нали, защото е предвиден 7 годишен мандат, този прокурор ще на висока длъжност с висока заплата. Ми, ако главният прокурор перфектно си изпълнява работата, какво ще прави, какво ще този, прави човек, този, да, човек? Нали? Той ще е един скъпоплатен безработен. Нали? Така че според мен... Чи интереси се обслужват с това предложение? Бързам да ви питам. Ако не са правни... Не искам да вече... Политически ли са? Ама всяко говорене за реформи в съдебната система е политическо и се стреми целта на тези, които говорят, да извличат дивиденти, които да ги успеят да ги пласират в следващия парламент. Има ли все пак това предложение да изглежда... и предишния път. По друг начин, тези хора, които най-много плюят съдебната система и а в момента покрай нея и настояща изпълнителна власт, ако влязат в следващия парламент, ще забравят какво са говорили, ще бъдат готови да се прегърнат с новата изпълнителна власт. Има ли как това решение да бъде направено по друг начин, между първо и второ четене? Така че да отговори на част от въпросите, които поставяме. За мен е абсолютно нелогично да падне като предложение. Един човек да контролира главния прокурор. За мен това е абсолютно нелогично. Те от прокуратурата излязоха именно с такова становище. Прокуратурата излязаха с становище, което се позовава на решението на Конституционния съд, но според мен и този аргумент, той до сега мисля, че не обсъжда. Съсредоточаваме много власт в ръцете на един човек. А всъщност целта на цялата операция е да няма власт в главния прокурор, а ние да дадем на още един човек много власт. По тази логика ние трябва да размножим, нали ви казвам, на всеки да сложим надзорник. На всеки висш управленец, което само по себе, че означава, че нарочно така се внушава на хората, че трябва да има недоверие във всяка власт, във всеки държавен орган, че никой не работи добре, винаги трябва някой да го контролира. В крайна сметка има много неправителствени организации, които с това се занимават и получават немалко пари, за да правят граждански мониторинг на изпълнителната, на съдебната и на законодателната власт. Господин Тодоров, ако направим с вас една равносметка на 2020 година и то в вашата си част, какво излиза на преден план? Съдебната власт работи както винаги, дори в условията на COVID-пандемия. И следователите, и прокурорите, и съдиите си вършат работата. За съжаление, и в нашите редици има жертви, знаете, болестта от нея живота на член на Висшия съдебен съвет Евгений Дюков, който беше наш представител на следователите в Висшия съдебен съвет. Много мои приятели, съди и прокурори са в болница, борят се за здравето и живота си. Разбрах, че сме още починал и народния представител Валентин Касабов. Нали? Промени се живот, както каза и говорилия преди мен. Трябва да свикваме с тези неща. За мен има много тежки социални последици, загубата на комуникация между хората и най-вече аз виждам по малките деца, малката ми дъщеря е ученичка. Децата нямат прекия контакт помежду си. Нещо, което при нас го имаше. Това е много важно, да можеш да общуваш очи в очи с човека, не само през
апаратчета и социални мрежи. Имаш една кампания за даряване на кръвна плазма. Нещо изключително важно. Камерата на следователите и Асоциацията на прокурорите направи, освен че периодично се дарява кръв от служителите в прокуратурата и следствието, направихме кампания за събиране на средства, с които да се купат апарати за кръвна плазма, защото от медиите научаваме, че в много лечебни заведения има недостиг на такива животоспасяващи апарати. Нашата амбиция беше да събереме 75 000 лева и да купиме поне един апарат, който да дарим на най-нуждаещото се лечебно заведение. Но стана така, че за малко повече от месец ние събрахме около 200 000 лева. Вече сме закупили два апарата. Те са дарени на Майчин дом и на кръвния център, който е зад второ районно по Централна гара. В понеделник ще дариме един апарат на бившата окръжна болница, сега Света Ана, и на една от най-нуждаещите са бургаски болници. Те са рециклирани следващите апарати, защото просто нямаме средства за нови. И се надявам със средства събрани до нова година да може да закупим поне още 2-3 апарата, които да дарим наистина на нуждаещи се лечебни заведения, защото ние сме съпричастни с това, което правят българските лекари, медицински сестри и санитари. Те наистина са на първа линия, макар че и може да се каже, че и магистрати са на първа линия, защото когато стане престъпление, органите на МВР и на следствието на прокуратурата, и те са на място. Няма значение дали е опасно или не е опасно. Ние си ходиме на и Национална следствена служба ходи погледи, когато има аварии. Така че наистина сме съпричастни, защото тези хора спасяват нашия живот. Благодаря ви. И до нови срещи. Ясен Тодоров пред Упорни хора. Светли празници. Да ви пожелая и аз. Очаквайте ни следващата събота, точно в 19.30. А сега останете с програмата на телевизия България ОНЕР.